Целият екип само ни го чака. Говоря с кастинг агенцията. Духа, ще настина. Кога ще се снима? Дъшко, спокойно обличи, нещо не метни се, ще снимаме. Като даре он е тут, ще снимаме. Какво става? От кастинг агенцията ми казва... Руми! Мини малко вляво, твое дясно. Точно така, браво, супер. Айде, изпечи ги да, нали трябва да вдигнеш кобрата. И кобра ли има? Душко, кобрата ще слагаме на постпродукцията. Къде е Рангел, готов ли е? Идва. Не е ли малко смешно? Идеален си, перфектен. Сега, там има една възглавница, виждаш ли я? Да. А, така, сядаш на възглавницата до коша. Руми, дръж, помагай! Опа! Приятно ми е, Рангел. Руми. Кмет. Бивш. Ма сега съм инспектор. Гледай го, ще му изтекат очичките по Румито. Ей, той е голямо дърво. Ама като няма друг... Рангеле! Да! Работим! Сега! Значи, ти си факир. Твоята змия е заспала дълбок сън в коша. От теб се иска със свирката да я събудиш. А пък момичето за теб иска да види ама точно твоята кобра. Ма каква кобра? Нали ще имаме лекарство? Сега на теб ли да обяснявам, че змията е символ на медицината? Ти по аптеките не ходиш и там не си ли виждал тази змия, да те увидите около чашката? Да. А, така. Значи, като кажа начало, започваш със свирката. Реплики няма ли да имам? Нямаш. Само визия. Това ти е силата, това ти е коза. Нещо, аз знам малко унгарски. Бил съм на пионерски лагер в Балатон, по комсомолска линия. И какво знаеш на унгарски? И хешвагюк. Какво означава това? Гладен съм. Така, нищо не говориш, само мълчиш и действаш със свирката. Ама и хешвагюк! По-късно. Така. Айде. Камера. Работи. Начало! Давай, надувай свирката да събудим кобрата. А, така. Браво. Руми, раздай се малко, де. Айде, факирай секси, ти го желаеш, давай. Рангеле, за кого го пазиш този секси пил? Дай малко така игра с очи, дай. Айде, изяш с поглед. Давай, де. Е, ти какво искаш, а мис Индия ли да ти докарат тук? Така. Кобрата излиза, кобрата, Руми, кобрата. Точно така. А така. Да, точно така, да. Виждаш я? Стоп! Браво! Точно така. Браво. Супер сте. Хайде сега още веднъж от начало. Ей, хешвагюк. Какво беше това? Гладен съм. След малко. Правим още един дубъл и ви пускам да си купите по един сандвич. И няма ли обяд без пари? Няма. Кетеринга отиди за твоя хонорар. Още един дубъл и продължаваме. А кога? Камера! Работи! Начало!